Здравейте и добре дошли в моят YouTube канал. Аз съм Антоанета и в днешното видео ви взимам с мен и моето семейство на почивка в Велинград. За втора година избираме хотел Арте за нашата почивка. И този път останахме изключително доволни. Подранихме и затова изчакваме да ни настанят, а тук ви показвам и лобито. Нашата стая беше на първият етаж, резервирахме двойна стая Делукс Премиум. Това е холната част, в която спят децата, а към спалнята има и балкон. Показвам ви и банята. След като се настанихме, отиваме директно в спа центъра, за да се насладим на басейните. След това отидохме на вечеря, докато децата си играеха в детския кът, имахме достатъчно време и за нас двамата. В този ден празнувахме и 9 години, откакто сме се запознали. Играхме на табла, познайте в коментарите кой победи. На следващия ден сутринта започна с кафе в леглото. След това се облякохме и отидохме на закуска. Закуската е разнообразна. Децата много я харесаха, ядоха палачинки. Аз си взех гуакамоле с бъркани яйца. Също така всички пихме фреш. Препоръчвам ви да ходите на басейн точно след закуска, защото няма почти никого. А на обяд отидохме да си направим по един страхотен масаж. През целия ден общо взето изкарахме в спа центъра, беше страхотно. На следващия ден правиха някакъв ремонт и не можах много да снимам. В крайна сметка след това си тръгнахме. Благодаря, че останахте до края на това видео. Ако ви е харесало, може да го харесате. Чао и до скоро!